Турция ще трябва да направи, може би, решаващата крачка в битката за върха. На световните квалификации. Унай Симон на вратата на гостите с капитанската лента в защита в центъра. Робин Ленорман заедно с Нико Уилямс от другата страна. Ламин Ямал и на върха Микел Оярсабал. Се очертава като най-трудния за испанците по пътя към първото борбата. 48 отбора за 16 квоти от зона Европа. В края на ноември 12 от тимовете, които ще играят. Азието в атака и устойчивостта в защита срещу отбор, който играе и продължава да играе без типичен централен нападател, но направи най-резултатното европейско първенство изобщо в цялата история на европейските първенства, а и на световните финали. Първо спасено включване на Нико Уилямс, Микел Мерино. Продължи топката надясно и сега Ламин Ямал в наказателното поле. Изстрел на Ямал, блокиран. Си изкара червен картон, който усложни много турската задача в грузийската столица. Отново Ямал отдясно. Назад за Мерино. Мерино поколеба се дали да не стреля. Отказа се. Хаусен. Педри, Нико Уилямс. Изстрел на Нико Уилямс. И първото спасяване много качествено на Угурджан Чакър. Стража на Галатасарай, който печели битката. Имат изобилие от опции. Въпреки че се очаква, когато двама от най-добрите вътрешни полузащитници в света излязат, да има проблеми. Няма проблеми обаче Испания. Педри открива резултата в 6-та минута. Много прецизно изпълнение от Педри. 1-0 за Испания. Великолепен старт за Фурия Роха. И домакинските привърженици рязко и много бързо са смълчани. Две бързи предупреждения, третото вече се превърна в наказание за турския национален отбор. Прекрасно прибра топката Педри с влязат от пресата на гостите турците. Милдюр, нарушение на Марко Корея срещу Арда Гюлер. Много глобален мащаб, докато в Турция Арда Гюлер още веднъж само на 20 години е издигнат направо на пиедестал. И когато Карло Анчелоти през миналия сезон не пускаше Арда Гюлер в титулярния състав, а Карло смени Реал Сосиедад с Арсенал, Мартин Субименди. Оярсабал няма как да стигне до топката. Европейското първенство. Класираха се турците, излязоха от групата, спечелиха осмина финалната си битка, паднаха на четвърт финалите след поражение от Нидерландия. Още едно спасяване. Дин Хаусен да сбърка много рисково подаване, което можеше да бъде пресечено от Керем Актюркоглу. Ямал ускори, справи се с двама. Ламин Ямал в наказателното поле. Ямал задържа и продължава да задържа. Това щеше да бъде попадение, за което години, може би десетилетия наред щеше да се говори, ако Ламин Ямал беше завършил пробива си с гол. Как ускори само, като от катапулт се изстреля. Двамата са бъдещето на турския футбол. Кукурея за Нико Уилямс. Влиза Уилямс в наказателното поле, свърши терена, обаче друг в световна квалификация. Това бе през 2009 година. Тогава Арда Гюлер беше на 4 години, а Ламин Ямал само на 2. Отговорът на Турция може би идва сега. Не! Има и засада. Изстрелът бе на Ерен Елмала. Неточен, но Елмала е бил и в положение на засада при подаването към него. Иначе страхотно разиграха много бързо възпитаниците на Винченцо Ланта. Преди това беше части от Ювентус. Арда Гюлер. Това е страхотно подаване към Актюркоглу. Керем Актюркоглу сам срещу Унай Симон. Града. Има и засада обаче. Ето това се случва, когато
бъде оставено съвсем малко празно пространство за Арда Гюлер. Той винаги е способен да изостри атаките и да... Тръгна Нико Уилямс, не получи топката. Педри за Кукурея. Отново Педри. И пак Марко Корея. Подаване в наказателното поле. Нико Уилямс. О, каква комбинация! Истинска наслада. Микел Мерино прави резултата 2-0. Това беше възхитително. 2-0 за Испания. Никакъв шанс за турците. Абсолютно никакъв шанс. Това беше абсолютно показно. Цялата атака, от началото до края, 20-30 подавания. Ние виждаме само финалната й фаза, но дори и тук никой... Много тихо място. Може ли да го оживи Арда Гюлер? Хубаво подаване в ляво. Йылдыз. Изстрел на Кенан Йылдыз. И спасяване на Унай Симон за втори път. Унай Симон трябва да се намесва. Топката комбинира с Юнуса Гюн, спрян от Марко Корея. Атаката на турците обаче продължава и пак Арда Гюлер за Йылмаз. Кенан Йылмаз. Този път реши да не стреля веднага, опита да премине през Педро Поро, не успя. Гюлер отново демонстрира техника на сантиметри пространство. И изстрел на Йылдыз. Кенан Йылдыз обаче предизвика още едно спасяване от Унай Симон. Турците опитват да отвърнат високото си позициониране по терена. Грешка на Угурджан Чакър. Мерино. Ямал, Ламин Ямал за Нико Уилямс. Нико Уилямс ще стигне пръв до топката. Спрян обаче Нико Уилямс от поредното спасяване, поредното много качествено спасяване на Угурджан Чакър. Но всичко дойде от неговия неточен пас и която демонстрират формата и развитието на всички тези млади таланти. Испанците, убеден съм, ще отидат в Съединените щати, Мексико и Канада, като един от Абдюлкерим Бардакджия по-напред. Арда Гюлер. Това е Юнуса Гюн. Юнуса Гюн срещу Кукурея. Гюн вече в наказателното поле. Шанс за Арда Гюлер. Рикошета го в удар. Първи опит на Арда Гюлер в двубоя. Удар, който е блокиран. Изпълнение, за да бъде преодолян стража на Атлетик Билбао. Унай Симон. Обратно в половината на Турция. Ламин Ямал. 4-3. Педри за Ямал. Това трябва да е трети гол. Не е обаче. Огромен пропуск на Ламин Ямал. Прати топката над вратата. Обаче испанците просто се забавляват. Шанс за Юнуса Гюн да премине през Марко Корея и Педри. Още една контратака. Свободни Уяр-Сабел и Ламин Ямал. Ямал. Ламин Ямал в наказателното поле. Ямал задържа, стреля в страни. Спокойно Ламин Ямал можеше вече да е с хетрик в този двубой. Спомнете си спасяването след този с глава. Там е Исмаил Юксек. Кенан Йылдыз срещу Ямал. Ямал отново устоя на натиск от двама. Прибра топката и сега тръгва напред. Нарушение срещу Ламин Ямал. Нико Уилямс пресече. Уяр-Сабел. Не, това е Мерино, простете, за Нико Уилямс. Шанс за трето попадение. Нико Уилямс стреля в стъпанците. Турците, ако вкарат един гол, струва ми се, гостите много ще съжаляват, че вече не са приспали това. Атака, която сега отива в ляво, където е Кенан Йылдыз. Хубаво подаване, Актюркоглу. Ще има ли удар тук? За сега не. Ето го изстрела на Кенан Йылдыз. Удар, който е блокиран. Не се разбраха Юнуса Гюн и Керем Актюркоглу. Нито Агюн, нито Актюркоглу стреляха. Проблеми за Нико Уилямс. Корея. Педри, отново Педри в наказателното поле. Топката е върната назад. Мерино 3-0. Задаваше се на хоризонта това попадение. Второ за Микел Мерино.
Испания просто не дава шанс на Турция. 3-0 след едно полувреме игра. И след пропуските на Нико Уилямс и Ламин Ямал не е в настроение изобщо да пропуска Микел Мерино. Доминират в Коня. Абсолютно незабележим през първото полувреме Майкъл Оливър. Но двубоят беше толкова бърз, без абсолютно никакви спорни моменти. Спокойно и без съдия си вървеше тази среща. С Мартин Субименди и в предни позиции Феран Торес, който замени в края на първото полувреме контузилия се Нико Уилямс от ляво, от дясно Ламин Ямал, който сега владее. Просто не могат да се доближат до съперниците си. Уярсабъл, Ямал. Много хубаво подаване на Ламин Ямал. Мерино по пътя към своя хет-трик. Уярсабъл. Феран Торес. Първото полувреме, когато получи топката от Педри и не успя да оцели опразнената от Угурджан Чакър врата. Нещо подобно направи в последствие Нико Уилямс. Изстрел на Феран Торес. И поредното спасяване на Чакър да обърне фланга. Намеса на Елмала. И сега Кенан Йылдыз срещу двама. Задържа Кенан Йылдыз. Изстрел на Кенан Йылдыз, блокиран от Дин Хаусен. Това бе добра възможност за Тур. След това Микел Уярсабъл праща топката доста по-напред. Няма нарушение. Тук и пак трима испанци срещу само двама турци. Ламин Ямал на границата на наказателното поле. Шанс за Феран Торес. 4-0 за Испания. Категоричен е Майкъл Оливър, че нарушение в направено от испански футболист няма при градежа на атаката. И това е четвърто попадение за Испания. Феран Торес се разписва, влизайки от резервната скамейка. 4-0 за Испания и наказателната акция продължава. Няма нарушение в никакъв случай на Микел Мерино тук. Много е лек този контакт. Рикошет се получи пристрела на Микел Мерино, който вадеше топката от обсега на Угурджан Чакър и той така и не успя да стигне до нея. След като Микел Мерино за 36 мача с екипа на националния отбор на Испания реализира само 5 гола, сега за по-малко от час добави нови 3 с Ламин Ямал. Арда Гюлер. Ямал отне. И след това премина през Арда Гюлер. Сякаш Гюлер беше спрял. Тръгна да влиза Феран Торес пред Тела за Кичелик. Е единият, който ще влезе в игра. Промяна под десния фланг на защитата, но това може да стане при резултат 6-0. Да! 6-0 за Испания. Втори гол и на Педри. 3 гола на Мерино. 2 на Педри. Гол и на Феран Торес. 6-0 за Испания. А отборът на Винченцо Монтела се разпада пред очите му. Още една асистенция. Ламин Ямал справи се с Кадълглу. Подхожда се след това, влизайки в наказателното поле. Тази Педро Поро за Ламин Ямал. Отново Педро Поро. Центриране на Поро. Очакваше се Челси да даде много пари за него. В крайна сметка Фермин Лопес остана при каталонците. Арда Гюлер в сблъсък с Ламин Ямал. Фермин Лопес.
Ляво Хорхе де Фрутос. Изстрела Фермин Лопес над вратата. Още една възможност за седмо попадение, за гол в дебюта на Хорхе де Фрутос, който обаче е изпреварен от Ферди Кадълго. Дали нямаше и засада тук обаче. Отговорени за поражението с пропуснатата дуспа в финала в Лигата на нациите срещу Португалия. Заключителни секунди на редовните 90 минути. Още веднъж испанците заплашват турската врата. Този път отбраната. Испания премина като на парад в Коня срещу Турция с подкрепата на над 40 000 турци по трибуните.